искам да се знае, че тона на това, че общината и общинска администрация не си говорят или си говорят по този начин, смея да твърда, че не е даден от общинския съвет. И аз ви благодаря за вашето отношение, колеги. Истината изисква да се каже, че ние старателно и съзнателно, дълго и продължително, като общински съветник трети мандат, не си спомням да сме гледали бюджета толкова поредни дни, по цели дни и да продължаваме да не стигаме до края резултат. Ще кажа още нещо. Да имаш претенции, че Общинският съвет нарушава бюджетната дисциплина за това, че не е приел в 15-дневния срок бюджета. Четвъртък, Велики четвъртък е. Няма да употреба думата, която ми се иска. Този бюджет не беше внесен пак в нарушение на бюджетната дисциплина, а за съжаление, видимо, неговото съдържание е в нарушение на всички нормативни актове, които така или иначе регламентират как трябва да бъде направен бюджет. Почивайки си, съм си приготвила тук една огромна папка. Все пак това е моята професия, аз не мога да се плюя на професията преди всичко. Останам. Всичко останало ще ви кажа малко по-нататък и ми мои забележки, но само ще кажа, че с тези допълнения вече хаосът стана пълен. Хаосът стана пълен. Ще започна с това, че взимайки първоначалния бюджет, добавяйки корекциите, той вече е тотално небалансиран този бюджет. Тотално небалансиран. И в процеса на нашето обсъждане ще ви кажа какво точно имам предвид. Вие си носите папките, чудесно е, че ги носите, ще отворите и ще видите, защото не ми се иска да се влиза в тази риторика. Има само, че нещо, което е категорично. Бюджетът се изготвя от кмета на общината и се внася за приемане в Общинския съвет. Когато е казано в закона, че се изготвя, означава, че трябва да бъде изготвен съгласно закона. И в сегашните допълнения, които са внесени, и в проекта за решение, господин Велишарков, продължава да нямате по отношение на максимален размер на дълга, който трябва да приеме. Ще имаме ли или не гаранции? Това са все текстове от член 94, които ние трябва да ви кажем. Продължават да стоят, да няма текст, който да казва. И да е видимо, изпълнено ли условието, че максималният размер на дълга, който може да поемем, не може да надвишава 15% от изравнителната субсидия плюс собствените приходи за последните 3 години на база годишните отчети, които са предавани в общината. И ако ще поемаме, пак трябва да кажа. Много съжалявам, не го приемайте, приемете го като помощ. Това не е просто критика, последното нещо, което казваме за Яждан. Огорчена съм до крайен предел. И начина по който това се предвидава и тези писма, които се пишат, аз в края на заседанието, колеги, ще ви помоля, заради всички вас, на които са се доверили тук хората в този град, да ми разрешите, след като оформим едно становище, да изпратим информацията в Министерство на финансите. Не може по този начин да се хвърля петно на един легитимен орган, какъвто е Общински съвет СОП. Не може да се хвърля такива петна. Не може да се пишат саркастични изрази, ако не сте достатъчно компетентни да ви изпратим специалисти от Общинска администрация. Много е обидно това, което е написано. Както и да е, ще запазим добрия тон и ще продължим да работим професионално, за което ви моля от сърце. Имате думата. Аз по-нататък ще кажа конкретно защо правя това изложение и това въведение. Кажете, господин Мудър. Госпожо председател, съгласно вашето прибиваване в отпуска, бяхте наредили аз да замествам като председател на Общинския съвет. Изпълнях това задължение,
И точно по това време пристигнаха и тези 2-3 прословути писма. И една от причината, за да свикам това, аз го свиках това за заседание в дневния ред, аз съм го написал за Велики четвъртък, съжалявам и аз за това, но крайно възмутен от тези писма, крайно възмутен от начина на обращение и на контактуване с Общинския съвет и охулването пред Министерството на финансите, се принудих и се извинявам на колегите, че днес ги събирам на всичките на заседания на комисии, всички комисии да гледаме отново бюджета. Искам само за сведение, кое много неща ме възмутиха. Вие се спряхте много добре за това, че се опрекваме, че ме опрекват, че сме нарушили финансовата дисциплина. Но обърнете внимание, самата дата 21 март е огромно нарушение с месеци на финансовата дисциплина да не се внесе бюджета. На всичкото отгоре, първото писмо, което се е адресирало 22-ри, непосредствено с насенето, 4-ти, и с практите, които ни се дават, тотално се разбалансира, дебалансира този бюджет. Това е според мен и моето мнение. И в същото писмо най-цинично се казва, при липсата на достатъчно професионализъм на членовете на Общинския съвет Сопот, съм готов да ви изпратя експерти от Общинска администрация. Колеги, ние гледаме бюджетът. Бюджетът се изготвя от Общинска администрация. Тя го е направила, ние ще го гледаме. Какво да ни прави Общинска администрация? Да ни гледа тя ли бюджета? Това е за мен е на хаосо. След това, в следващото писмо от 25-ти, се казва, моля ви, в срок до 48 часа да излезем със становище за приемане на бюджета. Такъв ултиматум аз до сега, три мандата съм общински съветник, не съм имал. Да ми се прави ултиматум за 48 часа да излезе със становище, че приемам бюджета. За мен нямам думи какво да кажа. И накрая, писмото, което е адресирано до Министерството на финансите. Дълбоко се извинявам от името на лицата, образуващи местния законодателен орган за това нарушение на бюджетната дисциплина, за тези незаконосъобразни действия на Общински съвет Сопот, и си обяснявам забавянето с липсата на достатъчно опит от общинските съветници. Извинявайте, господин Кмете, кой го упълномощи вас да се извинявате от наше име на Министерство на финансите за забавянето? Кой ви дава право, вие да ни давате, че нямаме опит? И в същото време продължавате. Молбата ми е в 8 дни да му дадат отсрочка. Какви 8 дни? Работни? Календарни? За какво да му ги дадат тази отсрочка? И така нататък. И точно и тези писма, да не отчекчавам повече нещата, аз също така се постарах много обстойно, много коректно и си изготвих едно становище относно внесения бюджет. И ще моля общинските съветници да ме изслушат, да вземат отношение по тези мои съображения, които съм открил в бюджета, ако има нещо да ги допълнат, ако има нещо да ги коригираме, но наистина, ако може, да помогнем на нашата община. Защото до сега, в моят опит като общински съветник, по ние бюджетите не са внасени балансирани. И когато един бюджет е внесен балансиран, много лесно е да вземеш от някъде, да го преместиш другаде и не нарушаваш баланса. Не сме съгласни при гласуването с тези, които си разходи, сваляме толкова тези разходи, увеличаваме другите, намаляме. Но тук е хаос, тук няма никакъв баланс. Това е моето мнение. Надявам се, че се изкажат и други общински съветници, ако не са го забелязали. А те, които не са забелязали, аз ще се постарая в моето становище да им обърна внимание и тук на место да решим нещата. Така, започвам. В таблицата се посочва, че бюджетът е разработен по единния бюджетен класификатор за 2015 година. Колеги, ние приемаме бюджет за 2016.
Ето още първото нещо. Може ли такъв парадокс за 2015-та? Извинявайте, аз съм дошъл и искам да ми представя бюджет за 2016 година. Второто нещо, което искам да обърна внимание. В две от приложенията, ако обичате колеги, предполагам, че са към вас, не, за да бъдем в диалог, отворете си приложение 4, това е спортният календар, и приложение 6. В приложение 4 и в Венус 898 са представени средства за ловно-рибарска дружинка. Обръщам ви внимание, наименованието на приложение 6 не може да бъде, както го прочитате, субсидия за 2016 година. Това са целеви средства, колеги. Не може такова заглавие, такова приложение да съществува. Тази ловно-рибарска дружина веднъж е дадена в спортният календар, не мога да разбера като какви, след това е дадена и в приложение 7, на две места. Следващия въпрос, който искам да ви обърна внимание, това е приложение 10 и по-специално, колеги, дейност 122. Говорете си, ако обичате приложение 10. Числеността. Така, само секунда, господин председател, така. В приложение 10, в дейност 122, за делегирани от държавата дейности и за дофинансиране на делегираните от държавата дейности са предвидени средства за числеността на персонала от 47 щатни бройки. Колеги, съгласно нашето решение, номер 23 от 25 януари 2016 година на Общинския съвет Сопот, е гласувана численост 43 щатни бройки. Обръщам ви внимание, повтарям, 43 щатни бройки. Бюджетът ми пишат за 47. При условие, че нямаме решение на Общинския съвет за численост от 47 бройки, имам основание да бъдат гласувани средства за повече щатни бройки. На заседанието на Постоянната комисия на бюджет и финанси, което го проведохме на 4.4.2016 година, се установи също, че в предвидените в бюджета средства за делегираните от държавата дейност в дейност 739, да ви поясня, това е музеи, художествени галерии, паметници на културата, етнографски комплекси, национален и регионален характер, за численост на персонала 9 щатни бройки. И съответно в новото приложение, което ни се предостави, номер 10, това не е отразено. А, това беше във връзка с новото постановление за изменение на... Когато идваха тук от музея, говориш. Да, от музея. Да, че ще има дофинанс... Да, тук всички да казахме, че е за 9 щатни бройки. Да, господин Вили Шапков лично присъстваше на това нещо и си го отбеляза, а в приложението не ми ги прилагат, не ги предоставят тези данни. И това са коригираните. Няма коригираност. Така, четвърто точка. Приложение 9, колеги, си говорят. Индикативният годишен разчет за сметките за средствата от Европейския съюз, които са ни предвидени по оперативна програма регионално развитие, не съответстват на очакваните средства от междинното и окончателно плащане в размер на около 900 000 лева, които трябва да бъдат отразени по параграф 6300 и те трябва да бъдат отразени, колеги, с знака плюс, а те са отразени обратно, с знак минус. Знаем, че има одобрено междинно плащане, всички го знаем това, което е запорирано от ЧСИ и е внесено, извинете, окончателно искане. С тези средства трябва да бъдат и погасени и заемани, който имаме към фонд ФЛАП, в размер на 411 000 лева. Да бъдат възстановени на околна среда, след това 484 000 лева. Това е сума, получена от заема ни, който изтеглихме и който гласувахме ни за 2 милиона и 400 хиляди лева, с които е направено окончателното разплащане и разликата около 4 хиляди лева трябва да бъдат възстановени в бюджета на общината. Това липсва. Забележете следното. В оперативна програма развитие на човешките ресурси се
която трябва да бъде отразена във функция социално осигуряване и подпомагане и грижи, в справката не е посочен преходен остатък от подпараграф 95.01, съгласно член 14 от Закона за публичните финанси. Има и несъответствие в предвидените по параграф 63.00 на индикативния годишен разчет на сметките от средствата на с Европейския съюз и с просрочените вземания, посочени в параграф 63.00 в приложение 8. Разчетът се изготвя въз основа, колеги, на член 94, алинея 3, точка 8 от Закона за публичните финанси и член 144 от същия закон. Аз по-надолу ще се спра малко по-подробно, специално това приложение 8 и специално за средствата, които са ни отпускани по Европейския съюз. По-нататък, колеги, питам аз, бюджетът никъде не видях къде са средствата за зимно поддържане. Не можах да го срещна това. В приложение 3А, отворете си го, използвам случая, че господин Миришатков е тук. Аз не можах да намеря приложение 3, само приложение 3А. Извинявам се, нали, ако не е ми предоставено, но приложение 3 отсъства от бюджета. Има приложение 3А. Затова се извинявам, ако не е ми предоставено, може и аз да съм пропуснал, но няма значение. Затова ще се спра на приложение 3А. Средствата... Това е за остатък. Това е за преходния остатък от 2015-та. Е приложение 3. 3, да. Ами що сега... сега с новите не е заедно, то старки. Да, няма, защо е 3А? Ако преди е било 3, ти сега правиш корекция. Извинявай. Не е корекция, сега съм ти разбил само по дейности, а тук е по функции 3. Добре, спирам се на вашето приложение 3А. Средствата за зимно поддържане, колеги, както ви прави впечатление, погледнете отгоре, са в дейност 122. По закона за държавния бюджет на Република България за 2016 година и в прихода се отразяват в подпараграф 31.12, това са местните дейности. А разходът се отразява в разхода на местни дейности по дейност 832. 832, ако погледнете отдолу в справката, ще видите, че в тази дейност няма нищо. Така, съгласно горе описаното, средствата от предходният остатък за зимно поддържане, които колегата Миришаков ги посочва в дейност 122, в колона държавни дейности, не съответства на закона за държавния бюджет на републиката. Те не могат да бъдат там. В макетът на бюджета, който ни е предоставен, преходен остатък от зимно поддържане и средства за 2016 година не са отразени в дейност 832. Вижте го в справката, графити са празни, както от делегирани, така и от местни и така нататък. Често обръщам ви внимание на дейност 311, това е преходният остатък от капиталовите разходи, което е отбелязано 311, дейност 311, това е целодневни детски градини и детски заведения и е отбелязано, че това е от доставка на храна. Това не е от добавката за храна и също трябва да е в местни дейности, според мен. Няма предоставената разшифровка за функция разходи на неквалифицирани и други функции. За сумата по-долу, последната графа на приложение 3А, където сумата е 19557 лева. Не става ясно къде са предвидени по разхода на бюджета тези неща, тази сума. Съгласно ФАО 1, реализирането в краят на преходния остатък от бюджета на общината се използва за финансиране на дейности съобразно решението на Общинския съвет.
След като бъдат отразени, според мен, тези корекции, предходният остатък по параграф 95.01 по бюджета също трябва да бъде коригиран съобразно промените в справката, която ни представяте. Седма точка. В предложената промяна по проекта за решение, която ни предложихте и накрая, в точка 2.3.1 сумата по параграф 40.00 се намалява до 65 000 лева. Окей. В приходната част на приложения бюджет сумата въобще не е отразена. Осма точка. В предложената промяна на проекта за решение по точка 3.4, където са помощите по решение на Общинския съвет в Сопот в размер на 16 000 лева, те не съответстват на параграф 42.19 в разходната част по рекапитулацията на приложеният ни бюджет. Добре, ще ги описали там колко са за новородени, колко са за погребения и така нататък, но не съответстват на параграф 42.19 за разходната част от рекапитулацията. Така, колеги, ще се спра и на една много болна тема, която я бях поставил на предната сесия, от която бях жестоко отблъчен. На сесия на Общинския съвет, която се стоя на 24.2016 година, бяха предоставени отговори на моите питания с входящ номер 124 и входящ номер 125 от 18.4, които касаят гласуването на план графика за просрочените вземания и задължения към 31.12.2015 година. Конкретен отговор не ми беше даден. И това ми дава ясна представа дали сумите посочени в план графика съответстват по счетоводни данни, това е оборотната ведомост, към 31.12.2015 година. Предоставени от вас, господин Миришапко, в Сметна палата и Министерство на финансите. Този план график е задължително да се гласува с съгласно член 94, алинея 3, точка 3 и точка 4 от Закона за публичните финанси, да се гласува от нас. Аз ще помоля колегите да се отворят. Искат да им пусна законничка. Това предложи този план график. Окончателно това, който дойде с 36.2. Нали за него говорим? Това писмо 36.2. Където е коригирано вече на 5 275 000. Не съм стигнал още до там, госпожо Кацарова. Искам просто да се отворя план графика, това е приложение 8, колеги. Да, но гледаме приложение 8, което е последното дадено, нали? Защото първото беше, напоследък, да. Тук долу пак беше 3 милиона 600. Значи това приложение, което ни се дали повторно, за мен е копи-пейс от предното, което ни беше предоставено. Аз не намирам никаква разлика в цифрите. Но няма значение, гледам последното, като считайки, че то е най-правдиво. Като последно е внесено от Общинска администрация. Така, забележете, колеги, в таблица 1, първата таблица 1, в графа 3, най-отдолу, пише други просрочени задължения. 1 455 000. Да, точно така. Това не е възможно тази сума, същата, която е показана, според мен и като се отвори бюджета от 2015 година, тя е абсолютно тази абсолютно и най-същата сума. Забелязвате го, нали? Така. Това значи, че поставя пред мен въпроса, извършвани ли са плащания през 2015 година? Убеден съм, че са извършвани, защото аз ги знам. Кметът е давал интервюта и е казал, ВМЗ колко е плащало, така нататък. Има следващо нещо. Тогава тези плащания не са осчетоводени. Не знам как могат да ни бъдат... Също ще да кажа като осчетоводител. Да, а осчетоводени ли са тогава? Защото може да ги има, пък да не са осчетоводени. Ами не знам. Не ми се предоставят тези плащания. И в приложението не ги предоставят, и на питането не ми дадоха отговор. Не знам какво се крие.
А в същото време се казва, че дори писменно не сме искали. Така. Продължавам нататък. Значи, а може ли само една реплика, докато сте тук? Аз искам да попитам господин Верешапков. Тук пише срок на изплащане 31 март 2016. Може ли да ми дадете предварителна информация? Аз разбира се, очаквам да го видим в отчета. Тези просрочени задължения нула ли са вече към днешна дата? Да. Платени са вече или е грешка тая цифра? Не, не е грешка. Добре. В таблица номер 2... Кажи, че ще бъдат срок на изплащане 31 март 2016. На новото гледане. Да, на новото гледане. В таблица, продължавам нататък, в таблица 2 на плана, графика, в точка 1, не е възможно сумата да бъде в такъв размер. Повтарям, тъй като ВМЗ е плащал през 2015 година, и аз го знам. В таблица номер 3. Ако обичате, няма да разстояваме пак заседание. Една сутинка ни е дало само до това. Разбира се, ама нека да свърши колегата и ще ви дам думата. В таблица номер 3 сумата, която е посочена, трябва да бъде намалена според мен с 907 хиляди лева. Тази сума трябва да бъде осчетоводена и намалена в главницата, а на мен ми се предоставя същата сума в главницата. 3 милиона 630 хиляди, така. В таблица 4, колеги, не са посочени вземанията от оперативна програма регионално развитие, които се очакват да постъпят за окончателно и междинно искане. Сумата, посочена в тази таблица в размер на 5 милиона 275 112 лева, са падали със сумата на окончателното оплащане от оперативна програма «Околна среда», питам господин Гришав. И тук, като отделен изпоменах, че липсва и средствата от оперативна програма «Регионално развитие», питам ви за тази сума. 5 милиона 275. Тя съответства ли тази сума? Ами, защото ако имаме тези пари да ги получаваме, Аз просто се радвам на нашата община. Значи ние можем да си върнем дългът от 2 милиона и 400 хиляди лева, може да си върнем старите задължения, които са около 900 хиляди лева и пак ще сме на печалбата. Какво говорим? Не знам. В тази сума корекцията включена ли? Да. Което означава, че очакваме да нямаме корекция, така ли да считаме, за да ги получим тези пари. За кои са корекции? За... И всъщност, кои са в тия 5 милиона? Може би само. Продължаваме така, ние работим момент. Господин Милаков, влиза, призва работно време сме тук, имаме заседание на всички комисии. Точно така, никой му не е дал дума. Приемам критиката ви. Приемам критиката ви. За мен е много важно това, а и за вас трябва да е важно, защото това, ако е вярно, и наистина тези пари като дор, той тогава самият бюджет става още по-дебалансиран. Значи ние ще имаме, може би на днешна дата и трябва да ги имаме тези неща, и ние имаме много повече приходи. Аз, госпожо председател, на този етап ще свърша с моите констатации по бюджета. Моето мнение е, че за мен този бюджет въобще не е бил балансиран, а както и в началото казах и с насенето на тези допълнители неща, които ние ги изисквахме, те още по-противоречиви са и го още по-дебалансираха. Имайки в предвид на това, където споменах, че ако беше поне балансиран, нали, щяхме да се опитаме нещо да помогнем на общинска администрация и да нагласим някои цифри и такова. Но то е така объркано, че аз не се наемам да го оправя. За мен този бюджет трябва да бъде върнат и да бъде преработен днесен така, съгласно закона за държавния бюджет. И сега приключи. Добре, благодаря ви много. Други колеги, имате думата. Значи, закона за държавния бюджет
в тази форма, която е за общинския бюджет, е отменен на закон за публичните финанси. Само малко яснота да внеса. Грешно в нас ти яснота. Закона за общинските бюджети е отменен, да. А всяка година се приемат закони за държавните бюджети. Не, но не виждаме точно така, че той цитира закона за държавния бюджет, да. За 2016. Има такъв закон и то е в основата на изготвянето. Да, но той в случая не виждаме какво рефлектира по нашия бюджет. Нашия бюджет просто трябва да е подчинен, господин Новаков, на закона за държавния бюджет за 2016 година. И на закона за публичните финанси. Разбира се, закон за публичните финанси разписва процедурите, задължителните изисквания за такова. Закона за държавния бюджет, неговото постановление, указание по едно, което министъра на финансите издава в подкрепа на общините, за да послужи за съставянето на бюджет. Сега аз имам, ако мислите още, колеги, аз искам да попитам господин Верешаков. В дейност 910 000 лева са предвидени, у нея забележка, аз надявам се да помниш всичко, което казваме, защото не виждам нищо да си записваш. Направих оговорката в началото, че това не е заседание на надриване на носове. Това е конструктивно заседание, за да се случи приемане на бюджета на общината. Много моля, приема го така. Сега, в дейност 910 предвиждаш разходи за лихви 100 000 лева, а в приложение 5 те са по-малки. Какви са тия другите лихви? Като в 910 трябва да се сложат унези от лихвите от приложение 5, които са по общинския дълг. Дейност 910. Това е нещо, което аз забелязах. Ако искате да ги... тук съм се отбелязала. Сега надявам се, че това е техническа грешка. Техническа грешка има в новите разчети за капиталовите разходи, новото приложение 1А. Моля да ме извиниш. Бюджет. Счетоводител Елка. Наред дейност 606, изграждане, ремонт и поддържане на уличната мрежа и всички онези капиталови обекти, които обсъждахме и се консолидирахме около тях. Първо, сбора не е 48 000, а 56 000. 6 000 плюс 4 000 плюс 24 000 плюс 2 000 плюс 20 000 прави 56 000, а не 48 000. И сега, този сбор на собствените бюджетни средства в размер на 65 000, защото установихме, че е свързано с вече приетата от нас програма за управление и разпореждане, нали така? Да. Говорим за параграф 4 000. Много, много те моля да си отвориш представените разходи и да видиш какво пише в разходите на именование на приходите. Продължава да стои от 73 000. Първоначалната цифра. Ето ви, 83 000. Ето за това говорим, че бюджета е небалансиран. Аз това не съм помогнал нищо. Ама трябва, господин Верешапков. Бюджета представлява една таблица, която като се направят тия размествания, в крайна сметка прихода трябва да е равен на разхода, да на около това се консолидирам. Пак повтарям. Не си търсим кусури. Опитваме се да направим бюджет. А давам си сметка, че вие сте нов, колегите са нови и много моля да приемете всичките тия неща като помощ, като ръка. Това, ако вие не вземете сега и не го направите изцяло наново и да ни го внесете и да го балансирате, не може да бъде приятел. Той е дебалансиран. Искате ли да извадим една елка и да смятаме по дейност? Разлика между приход и разход. А ние, като приемаме бюджета, казваме, приема приходите по приложение 1. Затова е една друга тема, която според мен е препоръка. Аз лично те препоръчвам да ги подредиш по ред. Нали? Първо са приходите, да го наречем приложение 1. Второ са разходите, приложение 2. И така да си върват надолу, за да може те да намерят място в текстовата част, до която още не сме стигнали.
Започнах с тия 83 хиляди и тия 65 и много те моля сега да отвориш да видиш тази грешка. А ние в това становище, което вкарахме, вижте какво пише. Много ви молим да отразите в разходната част тия неща. След като сме променили там и сме намалили, значи и в разходната част на прихода ще се намали. Ами между 83 и 65 хиляди лева, смятайте колко е разлика. И аз веднага питам, ми какво ги правим тия пари? Защото прихода е толкова. Намаляваме ли го? Насочваме го другаде ли? Какво го правим? Пак не става ясно. Продължавам по същото това приложение. Значи, всъщност то се обезмисля, ако продължа, защото вие току-що ми казахте, че въобще не сте променяли приложение 1 и приложение 2 на приходите и разходи. Защото в приложение 1 имаме предвидените средства в дейност 122-68 хиляди, в бюджета са 52 хиляди. Вижте си разходната част на бюджета и си вижте капиталовите разходи. Казахме, че ще отидат 38 хиляди за площадка в сарая и 300 оставихме за сградата, общинската. Станаха 68. Отворете си разходната част и вижте, там продължава да стои цифрата 52. 16 000 пише в 3 лева, ако си спомните колеги, ето ги равнихме и ги търсихме, в бюджета стоят 16 300. Пак надолу. В 322 дейно 6004 не съответстват на предвидените в бюджета 3000. Няма абсолютно никакво съответствие. И сега. Господин Верешапков, не знам грешка ли или какво. В капиталовите разходи имате въпросната грешка. Аз оттам я констатирах. 48 000 събрани е тия. Подпорната стена, ремонта на младежки и хълми и така нататък, тия средства по стената. В бюджета липсва въобще дейност 606. Тази дейност я няма, господин Вершапов. Имаме капиталови разходи за 56 000 лева, нямаме в бюджета дейност 606. Изграждане, ремонт на улици и така нататък. И сега, как да кажа, че е балансирано? Значи там, където сте правили, ако съберете по дейности, тук имаме, ще одобрим приложение на капиталови, вътре има едни 56, които въобще ги няма в разхода на бюджета. Той веднага тръгва на минус с тия 56. И има и обратното. В дейност 623 имате едни 61 500 лева. За съжаление, тия капиталови въобще ги няма в 1А. 623. Следващата дейност е 832. Значи, колкото и да продължавам, ако вие не сте разнесли коментарите, които направихме, това е причината да бъде определен бюджет, като не е балансиран. На едно място плюс, на едно място минус и не знае какво става. Наистина съжалявам. Аз от предния път си бях записал, да ли е променен. В справки приложение за капиталовите разходи на община Фото за 2016-та. Основен ремонт на приказен свят и отводяването на северен двор на Слънчево детство ги няма в бюджета в 3011. Трябва да ги има. Това са капиталови разходи. Те трябва да отидат. Да, при това трябва да бъдат определени по вид на капиталови разходи. Това са едно предложение. Заповедайте. Във с това, че се коментират пропуски за баланса на бюджета и затова по законно побрано, аз предлагам във връзка с това, че имаш забележка, че няма никакви писмени искания, никакви писмени мнения по бюджета. Аз предлагам във връзка с обсъждането на всички колеги на комисиите, тези неща да ги отразим във вид на становище, всичко едно подред, за да има някаква конструктивност. Добре. Да, въпрос, да може да се отговори колко бързо се изчистват тези неща, толкова бързо да приеме бюджета. Защото в противен случай, ако си говорим, питаме за намиране на баланса, в крайна сметка вие ще направите някакви корекции,
Трябва точно ясно да се даде доклад, да стигне по-бързо до решение. Това е моето предложение. Безспорен е фактът, че искаме да приемем бюджет. Ама никой не казва. Важно е, че искаме да приемем. Другото нещо, което последно да кажа, кое ме притесни. Сега, в културния календар, в спортния календар, ще бъде нарушение на финансовата дисциплина, ако към датата на приемане на бюджета не сме отразили онези от събитията по стойност, каквато е била 2015. Ще бъде нарушение, защото до приемане на бюджетите, нали, примерно, ако миналата година за еди кое си събитие е имало 1000 лева, до датата на приемане на бюджета културния календар трябва да стоят със същите стойности. Защото се харчи на база една 12. На база стария бюджет за 2015 година. Да, те всички ги отразяват така, между прочим, всички общини до февруари, там до януари, докато приемат бюджети, ако им се повтарят събитията, понякога до март, най-често се стига до 3 март, до националния празник, но задължително минава февруари месец, там всички тия събития. За това Сметната палата ще, за съжаление, ще глоби господин Дойнов. Защо да го правим? Защо да го правим? Това за Сметната палата да го знаете. Не, казвам, че ние трябва до, когато има календарните събития, трябва да, януари, февруари и така нататък, ние от събитията трябва да бъдат на база действащия до 2015. Нямаме основание, законно право да надвишаваме този разход, да, който да, е бил... Това е нещо, което ме притеснява. Госпожо Кацарова, във връзка с дебалансирането на бюджета, ето съм си отбелязал и друго. Вие като икономист, нали, счетоводител, може би и още по-добре ще го знаете. Значи, според мен приходите, а то е задължение, от държавните дейности трябва да бъдат равни на разходите на държавните. Точно така. Приходите от местни дейности трябва да е равен на колоната за местни дейности плюс дофинансирането от рекапитулацията. Точно така. Това според мен листва. Там има някакви 100 000 лева, еди какво си, които според мен тази цифра не се бързва. Да не говорим, сега ми дойде на ума, планиране там един резерв от 20 000 лева. Така като го гледаме, го смятам, той там е грешка. Там са някъде към 18 000 лева, според мен. А в бюджета трябва да бъдат до лев. В крайна сметка. Това е другото. Друго, което... Аз на много лоши неща мога да се спрах. Казахте за спортен календар и така нататък. Записана е една сума за майсторчета. Нали? Това не може да бъде там. Това трябва да бъде в друга дейност. Това са, те искат материали. Ние ги осигуряваме с материали. Това не правим спортно състезание, като ги подпомагаме. Просто е такива неща, които за мен са парадоксални. Да, и може би трябва да променим текстовете специално в спортния, културния календар, да е ясно за какво са средствата, защото да не нарушим онази част от закона за публичните финанси, която казва, че ние не можем да субсидираме и да предоставяме средства на юридически лица с стопанска цел, които не са регистрирани в Министерството на правосъдието в обществена полза и които не са на нашата територия. Затова, ако ние по повод някой от празниците, по-коректният и по-правилният текст трябва да бъде, примерно, за провеждане на маратон се сещам. Не, и да бъдат сложени в параграф 10-15, защото по памет за тия маратони се дават гориво, хората ходят и тичат на маратони извън нашата община. Нали? Обикновено това им даваме на тия хора. Може да бъде и друго. Ако сложим средства за награди, някакви за нашия маратон, който тук правим, значи правилно е да иди в 10-15. И спортния календар там да се отрази. Спорт за всички, но по параграфи и да ни бъде като целева субсидия или целеви средства, защото ще нарушим тая част. Не можем така да им дадем тия пари. Трябва да бъдем с организатори на съответните събития по културния и спортния календар и всички разходи да минат през бюджета на общината, на името на общината. Иначе ще нарушим закон. Когато даваме субсидия на юридическо лице с нестопанска цел, тя се отразява на съвсем друго място и тази субсидия, преди да я предвидим, наистина трябва да имаме
регистрацията на тия юридически лица с нестопанска цел, че са вписани в публичния регистър. Той е публичен на сайта на Министерство на правосъдието всеки и че са такива юридически лица. Другия вариант. По начина, по който сме подпомагали и разбира се, че продължим да подпомагаме всички местни инициативи, трябва да си поемем най-част от отговорността, да си бъде в бюджета на общината, да си го администрира общината, а не ето и лати 2000 лева. Как ще бъдат отчетени тези субсидии? Разбираш ли? Ето това са притесненията и причините, поради които то само това, че не са равнени прихода и разхода, как да приемем бюджет. Ние трябва да го приемем по части. Абсолютно по части. Трябва задължително да бъде сложен. Тази информация, в тази колона, която ти каза, че е макета, за който си свалил, за капиталовите разходи, пише информация за капиталовите разходи за средства от Европейския съюз тук. Тая колона е празна. А ние имаме такива неща. Още един искам да взема думата. Аз идея се спрях на предложение 6, но съм пропуснал пак нещо. Вижте самото предложение. Точка първа. Туристическо дружество Иван Вазов Сопот, табели за обозначение на туристически пътеки 2014 година и изграждане на чешма по туристическа пътека за Тина Добрила и Дерменка 2015. Това е копи-пейст. Вие сте приписали всичко старо от бюджет 2015 година. Не променете текста. Ама нали имаше писмо от туристическото дружество, да, че искат някакви уреди по памет. Ами, тук 2014 табели и така. Да, значи това трябва да бъде променено. Говорим за бюджет, за цифри, грешка и така нататък. Може да имаш сходни, но може ли тази справка тук, бюджет 2015, бюджет 2016, тя трябва да се даде в левове. Вие давате в хиляди лево. 4,5, 2,5. Какво да го разделя? В левове трябва да е изписано, просто като технически оформи на бюджета. Трябва да се напише примерно 2500 лева, а не 2,5. Или общата сума, както я дават и 16 200 лева, и го дават и 16.2. Е, такива неща, те са куп такива дребни неща, но аз исках в началото да се спрем на базовите, на характерните неща, на които трябва да отговори този бюджет. И затова, ако бяха само тези дребните неща, ние как и да се опитаме като общински съветници да поразместим нещо, да поуправим, да изгладим. Но той е сбъркан на цяло. Аз се радвам, в едно от писмата си споменавате, впрочем, не в едно, а последното, което не хулите пред Министерството на финансите, казвате, че сте имали работна среща с госпожа Жени Начева. Окей. И се радвам, че сте имали тази среща, защото на базата на тази среща тя ви е отворила очите и ви сте внесохте докладна записка, с която ние взехме решение номер 42, защото пък без това решение въобще пък не можеше да гледаме бюджет. То пък ще да бъде и тем път парадоксално за рамката на бюджета. Може би само да не изпорваме тежки термини парадоксално, само да не всеки да се изказва. Прочети го писмото, прочети го писмото. Аз го чета от писмото. Не, прочети колко сме некомпетентни. Какво им отваряме очите? Давайте им установище, давайте им забележки да се балансират бюджета. Ако дайте 48 часа срок, както на нас дава, нали? Дайте, не се смейте. Така. И ако не го внесат, правим сесия. Съгласно закона за държавния бюджет 2016, отхвърляме бюджета като не балансиран и точка по въпроса. След като не знаем и не можем и сме некомпетентни. Слушам тук 50 минути. Само компетентни забележки. Точно по параграфи, така, къде не е балансирано. Не знам колко сме некомпетентни. Аз така работя, когато ги гледам. Не мога да го направя по друг начин, защото имам и професионално изпълнение. Колко бюджета са приети в тази община? 12. Такова чудо не е имало. Аз съм приел 8. Сега. Тръгнахме пак на добра воля от тебе. И така ще трябва да бъдем помогнати. Добре, казвам ти. Предлагам, ако няма колегите повече по бюджета, да си ги купим ценното време, да направим едно становище с всички тези корекции, които господин Гудуров. Аз също съм си ги написала. Така, и да го внесем и
Предпоръчайте им 48 часа срок. Ми, не знам дали трябва да е 48 часа. Аз като гледам, единственият начин да стигнем до информация за нещо, което ни трябва, едва ли не до 15 май, между другото, не знаете, че трябва да внесете и отчета за миналата година. Съгласно нашата. Няма да го внесе. Моля? Няма да го внесе. Тя смета това седмица ще бъде. Как няма да го внесете? Това е последен срок. Отчета се внася съгласно закона. Както казахте, че и за план сметата за чуста последния срок, не знае какво, така че няма да има съответните разпоредби, като не се внесе. Значи ви не може постоянно вашето мнение да го правите като. Това не е наше мнение, господин Новаков. Има наредби, има закон. Не, ясно, но като има, като не се спази, следва какво следва. Дайте се съвърче в бюджет. Имам предложение, господин. Аз също имам. Добре, слушам. Нека аз като водища. Помолих ви нещо, колеги. Това не е конструктивно. Поне тези забележки, които той е намерил, тези, които аз ви казах, аз ви предлагам, това ще бъде и в помощ на господин Верещапков, да ги изпишем. Ние вече сме ги констатирали. Пишем ги. Констатации. Това не се равнява на това, това не се равнява на това, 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 което... Моля? И законът е обратно. Да, и ще цитираме съответните членове, които са... и предлагам да върнем бюджета до за корекция и да ни бъде внесен вече изцяло нов текст. И да бъде подреден по приложения. Всички тия неща, които ги правихме, като ако господин Донев, като вносител на бюджета, някои от нещата, които сме ги коментирали в зала, а той въпреки всичко иска да са по неговия си начин, нека ги предложи така. Аз лично съм склонна за някои от нещата, той беше избран за кмет, обеща едни неща, ще бъда последният човек, който ще му пречи да ги изпълнява, ако не противоречат на закон. Внесете ги така, както господин Дойнов ви иска нещата, но много ви моля, балансирайте го. Не може да отразете тези нови приложения, ако те са окончателни. И последно, когато го отразите, за съжаление ще трябва да коригирате и последната справка. Това е прогнозния бюджет. Това, което направите балансирано за 2016-та, трябва да бъде първа колона и оттам нататък за следващите 3 години. Защото сега промени небалансирани, първа колона на справката за прогнозата е, няма нищо общо, дори с тези предложения, които сега ни дадат. И не го давайте в насипен вид. Не, аз ги моля, наистина много по-лесно е. Подреди си ги отново. Карай си там, че светът на програмата грешки. Ако е небалансирано, и много да моля, дейно 606. Нямаш дейно 606. Служил си в капиталовите, господи, няма е в бюджета. Заповядайте, господин. Може ли да предложите на общинските съветници, нали, правилното предложение, както господин Дегоров. До сега едно смислено чухме, другото е лекция по политикономите. Конкретите. Това е квалификация, която вие правите. Това не е така, това не е така, да изнете становище. Така искаме точно това предложение. Сега ще бъде, сега ли ще го правим? Ми... Да, защото другото само седим и учим. Не, не, ние, пак казах, в колегиален тон си говорим... Сега трябва да чуем мнението и на другите, защото един човек говори от името на 16 човек. Ами, думата е дадена всеки, който си вдигне ръка на минутата, като водиш заседание, ще дам думата. Може да. Имам предложение. Подкрепям вашето предложение, тези наши становища от моето, вашето, да бъдат предоставени на Комисията за бюджет и финанси и тя да изгради едно общо становище. И Гошо там намери за 311. И в тази връзка, нали, предложението на господин Григоров, което да бъде обобщено и пълно. Втора точка към моето предложение е това общо становище, нали, и да, ако трябва да бъде записано, задължаваме председателят на Общинския съвет да изготви писмо до Министерството на финансите и да обясни за нашата некомпетенция. Каква е причината? Обясни каква е причината, за да не приемам бюджета и приложи това становище на комисия бюджет и финанси. Последното, което
по този начин, за да може Министерството на финансите да разбере, че сме добронамерени и желаем да работим за просперитета на общината и за изграждане на един бюджет, но... Те пишат и на нас, нали знаете, че имаше писмо, те питат и нас, защо не го приемат. В противен случай, в Министерство на финансите стои мнението, че сме тотално некомпетентни и не приемаме. Госпожо Кицерова, може ли да вземем техническо предложение? Заповядайте, господин. Значи на 21 март сме вкарали бюджета. Първото писмо установище сме го получили на 22 април. Не се бъркаме на вашите справедливи решения и вашите справедливи предложения. Нали? Както господин Григоров предложи, ако може, поставете го на гласуване. Аз имам въпроса на вас, господин Григоров, във връзка с това, което казахте на редовната сесия пред медиите, че се е събирал общински съвет само един път по коментар на бюджета, което не е така. Господин Мирошат познае много добре, тогава коментирахме, като съвети се дават. И може би това не е била грешката. Защото трябваше да бъде в писмен вид, във становище да се изрази, да се знае какво се прави. Защото по този начин останах, че не е да тогава преди нищо. Днес това е нищо на следващия път, когато се прави тук всички проекти бяха, никой не дойде от общинска администрация. Ние ми подготвим въпрос, имаше тогава се коментираше календара, коментираше се на справката за него. Ама не ставаше въпрос, имаше, нямаше на кой да вземе въпросите. Тогава не сме писали писма. Никой не е писал писмено уведомление към някой, че никой не е присъствал, че по този начин говоря за това. Имахме оговорка, че работим в диалог. И за това най-добре е според мен и лошото е. Аз изразявам моя мнение. Виж, тук колегите ви разлиха, но това писмо е най-малкото, че всички сме компетентни, че един вид сме против действията на общинската света и въздействие против развитието на общината и приемането на бюджета. Добре, вашето предложение трябва да се гласуваме. Знам ние му откъде. Това е едно смислено предложение. Това правим, това предложение. Така, значи колеги, всичко, което беше коментирано тук, по тези справки и тези несъответствия, ще помоля колегите от бюджет и финанси. Много ви моля на трети. Нямаме време, на трети в 12 часа. Като аз ще обобща, защото аз съм си записала тук, възможно ли е на трети? Ми дори Краси, можеш ли на трети? Не, не мога. Не можеш. Не, добре, ще го направим тогава. Включвам месец като... въвежда нова бонусна система. Да, добре. Трима месец човек ми са добре. До кога ще правим ние митани? Не, не, не. Получаваме цял ден. Ели каза с половин ден. Държани, писма. Нали сме никъдърни? Трети, 17 часа. Така, не, аз не мога да бъдам на трети на 17 часа, но ако... Моля, поне първо е работен ден, след празници. Може ли да бъде в среда? Защото, само да обясня, значи Сметната палата идват на проверка и господин Величав, че ще трябва да се взете. Ама какво ще имаме Министерството на становище? Не, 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 комисията за становище. Е, така да го напишем по-бързо. Сега, тогава ще работим оперативно. Поемам ангажимента пред всички вас, всичко това, което беше казано, защото аз съм си ги записала тия неща. Ето тези забележки само, а то е вече ги подръпи. Ги обобщава комисията за формалния вариант. Да ги разпространя на всеки един по електронните пощи. Ще намеря начин да ви се обадя на телефоните. Ами не по велиден. Буквално в първите дни. Няма. Там на трети до и всеки един от вас искам да ми върне обаждане, колеги, много ви моля. Обаждането трябва да ми го върнете чрез централата на общината, нямаме телефони. Коля, аз нямам. Трябва да съвършвам на 11. Моля? Да. Да, избирате общината и искате вътрешен номер. Да, на трети аз ще бъда там. Надявам се до 3-4 часа, съжалявам, след това тръгвам за летището, сестра ми се заминава. Както и да е, няма значение. Госпожо Кацарова, давам ви успите ли сме, ви замето позорваме по въпросите. Да, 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 аз ще намеря време. Да, ще ви кажа, защото аз съм си написал така. Междувременно, на трети сутринта, в конструктивен тон, снявам колега, защото казвам ви колега, защото сме колеги. И на вас отново ще ви го покажа. Общинският съвет не желае да бъде органа, който ни... Общинският съвет обаче не може да изготви бюджет. Законът казва, че той се изготвя от кмет. Ние само го приемаме. До сега щяхме да сме забравили. Да не говорим, че няколко пъти има декларации, че като че ли е време да правим и актуализации.
Макар че думата актуализация в закона за публичните финанси я няма никъде като дума и просто ще трябва да имаме нови по-големи приходи, т.е. да не сме преценили приходи, за да променяме. Но дай Боже да е така, дето казва колегата, дай Боже наистина да имаме повече приходи. Задължително трябва да вкараме текста за дълга. Това е абсолютно задължително. Междувременно съм максимален размер на дълга. Примерно, няма да поемаме нови гаранции. Искам да те попитам, изпратиха ли ти една зелена книжка, която я пращат всеки път? Имаш ли? Вътре има проект за решение. И в тази зелена книжка всички топ точки, които са абсолютно задължителни, не ти липсват. Липсват ти в проекта за решение. То въобще го няма това. Добре, да изготвим и това становище там, да го изпращаме към администрацията и по-добре. Колеги, тогава се оформи този вариант. Да? Аз поемам ангажимент, Великден, не Великден, ще обобща това, което е тук, ще ви изготвя копия уведомителното с текста и ще ви моля, ако успея да го направя преди понеделника, ще го направя преди първия работен ден, в смисъл до втори там. И ще ви го изпратя на всеки един по почта, да се обадя. Много ви моля да потвърдите вашето съгласие. Става ли? Това е обобщено становище. Да. Не само обобщено становище, вътре и констатации. Това да се увеличи, това да се намали. Да. Който подкрепя този подход, който приемаме тази вечер, моля да гласува. Много ви благодаря. Единодушно. На кого трябва да благодарим за намерените чантички? Поетикета? Отваряйки залата, на масата имаше турбички. Защо само на господин Цветков и молоконта? Поетикета? На настоянчик е малко 500 лева. Аз приех моето още... Кой каза? Не, това беше шега. Хубава шега, колеги. Пожелавам ви тихи и спокойни празници, християни сме. Не, един въпрос. Какво значи да върнем съобщението? Да ми казваме, на имейла. Връщате ми на имейла. На имейла, да. Какво значи няма телефон да търсим централата? Ами нямам телефон. На телефоните на общинските съветници са спряли. Господин Райчинов, нали ме пита сега да... Аз мисля, че следващите няколко дни ще намеря начин дали да... ще ви кажа, изключвам дълго в сега за личен с мой собствен телефон, така че ще ви кажа някакъв телефон, колеги. Да. Възползвала съм се от правото да ползвам този, защото имат ми лимит. Всичко, което е надговаряно, има ведомости, всичко съм си плащала. Такова решение продължава да има, то си е валидно. Нямам представа защо са ни спряни. Попитах господин Дойнов, за съжаление отговора, който ми даде, никак не беше приятен и аз няма да го коментирам, защото смятам, че е било негова момент на емоционална реакция. Попитах си го факто не за председателя, не, и звеното получено. По принцип в нашия правилник е записано, че с всяко получаване на... Сега има такива планове, ти казвам да си говорите с пари. Лели Тодорова, има ли телефон? Не, и Лелито няма и за съжение. От заданието ми звъни от нея телефон 3.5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 
имаме телефон. 35749. Тук къде ще звъня от нея телефон? Телефон сами звъня, няма и час. Е, може да сте го активирали, но не работеше. Значи, в правилите на Общинския съвет е записано, че след като изпратим материали, звеното по член 29 или председателя е длъжен да уведоми общинските съветници, че имат и по телефон. Това ще се случва явно в рамките на работното време, колеги. От 8 до 17. Дигнете, дигнете, ако не дигнете, защото има един стационарен телефон. Между прочим, ще ви помоля, господин Новаков, ако е възможно да ми смените апарата, защото не се чува, оплашват се колеги. Аз съм без апарат. Стационарния мембрана, дали ви казаха нещо, му е паднала и нищо не чуете. Да, да, добре, сменете ви. Колеги, много ви благодаря. Весели празници, пожелавам ви всичко добро. Нека бъдем по-смирени и нека Бог и с нас.